Ето. Виж, това да го разбърши. Мерси. Пуснете децата, че в тази жега тук с тези калпаци. Добър ден. Къде ще... Дай, Той им помага много. Добре. А, ние тук ли сте? Сядайте. Добре, дай да почвам. Давайте, сядайте. Моля ви се за снимки после. Къде съм? Уважаеми участници в конференцията, моля всички да останете по местата си, да седнете на масите, след това ще имате възможност и да снимате. Добре. Моля всички да седнете по местата си. Колеги, работата на конференцията продължава. Имаме удоволствието и честта да посрещнем сред нас министър-председателят на Република България, господин Бойко Борисов. Много сме благодарни, че без план, без давам напред и ще дам думата направо на него. Чакай, първо Вълчев. Господин Вълчев. Благодаря. Както и последните години, направихме една бърза равносметка на това, което сме направили, това, което не сме направили, най-вече на това, което ни предстои. Говорихме си, че първо поколение деца е лесно, второ трудно, трето следващо още по-трудно. Съответно, ние трябва да правим още повече неща. Това, което правят българските неделни училища и най-вече родителите, които жертват свободното си време, за да запазят децата част от българското езиково и духовно пространство, е впечатляващо. Нас не прави задължение да го подпомагаме. Впечатляваща е ролята на Асоциацията на българските неделни училища. Ние като държава ги припознахме като част от образователната система. Благодарение на доброто партньор, всяка година добавяме нещо към политиката, но имаме още много неща, които трябва да направим заедно. И по тези конкретни неща говорихме основно. Целта ни е да ги запазим тези деца, част от България в духовен план, като част от българската идентичност, да създадем обратна проходимост към
към българската система на образованието, да мотивирам и част от тях да се върнат. Ако продължи положителната конюнктура, икономическа конюнктура, положителното развитие на България, увеличават се доходите като процент от средноевропейските паритет на покупателна способност вече над 50%, в началото на века бяхме на 28%. Трябва ни образно казано още няколко години, за да обърнем нетната външна миграция, но факт е, че имаме желание за връщане обратно в родината. Ние ще променим наредбата за прием в държавните висши училища, така че да има възможност за включване в българската система на висше образование с общата матура и с оценка от сертификат. Сертификат по български език, по европейската езикова рамка. Тази година за първи път ще имаме учебни по модела специално за неделните училища, въз основа на адаптираните учебни програми, които изработихме заедно с Асоциацията на българските училища. Важна е ролята на българските висши училища, с тях ще направим информационна кампания сред историческите диаспори, а за новите диаспори разчитаме на българските неделни училища. Общо за това, което им казах, че разчитаме в най-голяма степен на тях и на учителите, които работят тях, да съхраним България по света и да съхраним тези деца част от България. Ами, добър ден от мене. Малко не е удобна зала, затова че не се виждаме, но след това ще отдава време, което иска да се видиме. Първо искам да ви благодаря за това, че особено когато празнуваме деня на народните будители, вие сте от хората, които най-много имате основания за празник. Разбира се, всички други наши дейци в образованието и културата. Така че едно голямо благодаря за патриотизма и за усилията, които полагате. Така че каква е общата ни цел? За радост, децата на българите, които са в чужбина, те пак си българчета. Не казвам някаква голяма мъдрост, разбира се, но една от изследванията, които възложих и бяха направени и разгледахме с министъра на просветата и с финансовия министър при няколко дни с управителното тяло, да го наречем. Управителното, красиво тяло на вашата организация. Беше, че една от спънките, тъй като фактите, когато говорят, няма смисъл да ги коментираме. Икономическия растеж е факт, липсата на работна ръка е факт, вследствие на, ето, ако щете един Пловдив, е завод до завода, като сте минали. И на практика липсата на работна ръка вече е проблем. Разбира се, хората и обратната миграция може да се случи само когато ние сме подсигурили по-добри условия, същия бизнес, същата работа, с приблизително същите заплати, но вече хората са си в родината. И понеже стотици хора, стотици семейства се обърнаха към нас с желание да си дойдат и да се работят, тогава проблема, по който вие работите и за което не от куртоазия ви благодари, излезе със страшна сила. Особено, както министъра казва, третите поколения или втори. Защото първите, децата, които са били там, знаят български или родителите са ги учили достатъчно добре. Но вече второто, особено третото поколение, които са се родили там, те и много сладко говорят. Ако знаят български, по-малко някаква дума, но слагат английски, френски, между тях. Нали, една от спънките да се върнат семействата е, че като се върнат, а всички тук, или огромната част са родители, знаете, като се яви детето, то става основния център на Вселената. И вече родителя почва да мисли. Ако се върна,
Детето не знае български. Не може да пише. Къде ще отиде да учи? Как ще го приемат? Ще му приемат ли знанията, които тук е придобило, да ги легализират, за да може да... И куп въпроси, които предполагам до сега сте ги чисто образователни разглеждани. И ако ние не предоставим тези възможности в чужбина, и примерно много от вас може да не знаят, особено нашите медии, защото това не ги касае пряко, е интересно, но в 10 щата на Америка ние имаме признание. И учителите, директорите, които са оттам, трябва да ви кажа, че са направили голям пробив и успех. В същото време, сега сме направили на ниво министерства връзка, за да можем да го централизираме това. Завчера вашите представители в това ръководство ми даваха няколко задачи за Австрия, за Испания, за Лос-Анджелес, спомням, за Германия, за да можем и чисто с контактите, които имаме там, да помогна. Така че за до година съм казал на министъра, минимум 2 милиона повече в бюджета ще дадеме, но това не е... За съжаление, любовта си замина, само пари, значи, като кажеш пари. И преди беше любов, сега колко и кара и толкова. Но мисълта ми е... Моля? Извинявам се. Това ще го сложим в бюджета, има ги парите, затова не ги казвам, че сме ги обещали. Ние сме ги мислили, защото съм убеден, че още доста повече ще трябва. И затова много се радвам на това, което наблюдавах. На срещата при мен в Министерски съвет беше и външния министър, и министър на образованието, че вече работите в синхрон и съм убеден, че ще постигнем повече резултати. Защото, пак повтарям, основна спънка вече не са толкова заплатите. Примерно в Пловдив, високотехнологичните паркове дават заплати сходни на тези, които дават в Америка или в Европа. Ама хората тук си имат апартамент, имат си къщи, имат си спестени пари. Прекрасно място за живот, красота, клима, всичко. А и носталгията си ги движи. Чапата го гледа кой ден по телевизията. Колкото и да си успял в Америка, но като си дойде тук в Родопите, чувства по друг начин. Затова сте ми толкова важни да можем да подготвиме децата там, да не са пречка в кавички, казвам, да не ме разбере някой грешно или да ме цитира грешно, да могат да се приберат родителите в България. Това е изключително важно да се направи. Така че, как са два, могат и 20 да станат. Парите в случая, ние в сферата на образованието, над 700 милиона в момента се ремонтират училища в образователна инфраструктура. Я наричаме, за да си личи, че е само в строителство. Няма училище без Wi-Fi. Няма. Министър може да ви говори с часове какво се прави, а и това, което виждате като обещание за двойно увеличение на учителските заплати, вече трета година се изпълнява. До края на мандата ще ги удвоим. Така че това са реални неща, които са свършени. Сега вярно, 2 милиона и 100-200 милиона за самолети са много пари, но пък те дават друга сигурност и ни извеждат в отношения да можем да говорим и по различни теми, и ако щете и с правителството на щатите. Затова реших да ги платиме с колегите от Военно министерство и финансово, за да не дадеме възможност след това някой да каже, ми спираме приема парите за образование или няма да дадеме за училищата в чужбина, защото трябва да плащаме стари борчи. Аз в живота си борч не съм правил. Квото си изработиме или квото сме договорили, плащаме. Даже и за Хемус парите сме ги отделили, за да може да няма нещо, което да спре
Хемус да стигне до Варна. Защото тези, които са от Пловдив, тук от юга, им лесно кацат и след 45-50 минути се си в града. А ако тръгнете за Разград, за Добрич, за Търговище, трябва да си планират още по един ден в отиване и връщане. Али тъй? Ако има оттам хора. Пляскаш, значи си доволно. Така че, скъпи мои, в всяко едно отношение можете да разчитате на министъра, не случайно и министъра на културата съм го взел, защото тук и с едни фабрики ме дразнат. След това да ги видя с кмета, но читалище, това, което можем и в тая сфера да се направи, също да се прави. Вие сте будители. Това, където играхте хоро, толкова деца едновременно. Прекрасни инициативи. И понеже сте си и българи по душа, и патриоти, защото лесно се нарича човек патриот, но по делата мога да съдиш кой колко е патриот, а вие сте в това отношение пример за подражание. Така че, огромно уважение за това, което сте направили. Мите да го видях тук в Бербатов. Той трябва тези лица, тези хора, които са успели, които са доказани в, познати в света. Прекрасно, че си, не знаех, че се е включил в тази инициатива и с вас и че ми помага толкова, така че и на него извън футбола, дето се вика, едно голямо човешко благодаря за това, което помага. Скъпите гости трябва да свършват бързо да говорят. Още веднъж, ако имате въпроси, мога да отговоря, но пак казвам. Финансирането е последната грижа за образование. Вие сте. Предполага аудиторията да му задава най-разнообразни въпроси и аз искам да отправя едно предизвикателство. Принципно е много трудно да стигнеш с имейл или с някаква друга покана. Искам да отправя покана към господин Бойко Борисов за откриването на първото българско, на първата българска сграда в Чикаго, която е собственост на организация Малко българско училище. Така че да знаете, тъй като казахте, че 700 училища в България в момента правят ремонти, ние при нас кипи усилен ремонт, за да можем да бъдем готови за откриване на учебната година. Така че сега вече няма как да не е стигнала поканата до вас. Благодаря. Да, мерси за поканата. Някъде от над 700 милиона лева са за ремонти. Иначе по програмата Райони в растеж плюс инфраструктура са над 1000 училища. Да не говорим, че със сигурност това, което отначало започвахме, дограми, покриви, мазилки, трябва да сме го приключили. Това, което ви говоря в момента е, вие като учители знаете, осветлението в класните стаи. Ние си правихме да не използвам тежка дума, но когато осветлението не е добро, децата много по-рано слагат очила, трудно работят, чинове, столове, маси, така че всичко това, живот и здраве, в пълния обем съм му разпоредил на министъра да го направи. Ако щете шкафчетата си спомням, 8 милиона или колко давахме за шкафчета, за да носят децата в България раници и да могат след училище да си оставят учебниците и книгите, които носят. Сега 20 милиона още дадохме за нови автобуси, тези, като, за да няма никакъв риск в придвижването, да се подменят тези, които са по-рано купени. Затова казвам, на фона на милиардите, които даваме, дали с два повече или с пет повече случая няма да е
това темата на спор с вас. Колкото сте по-активни, колкото по-добри програми, колкото повече с Министерството в синхрон се работи, подкрепата ми с Горанов имате пълна... От друго ще отрежеме за образование ще имаме. И дете се вика, ако се виждаме за първи път или ако за първи път ме виждате, само последните вече близо 3 години можете да направите справка с вашите български колеги. Колко и как. И аз като ги видя, видя ги питам и те вече почват да се усещат и по оценени. Защото ясно, и от 1000 на 2000 лева да стане, на 3000 лева да стане, заплатата никога не стига. Оценяването от обществото на труда на учителя е първото, което и майка ми е била учителка, знам, че и тогава идваше си, бяха по 45 деца в клас, глас няма. Обаче, като срещнат на улицата или на 24 май с букетите, това е правиш удовлетворно, не да всичко се прави. Тогава учителя взимаше 45-50 лева. Вие сте все млади жени, ама ако има по-възрасти, питайте ги колко са взимали учителките тогава. 80 лева стана по едно време. Така че, от Бузлуджа лесно се говори, да видят какво за правиле. Добре, дайте госпожо. Ама е там госпожите микрофона, нали има тук един да отговаря? Аз съм със сили гласа. Ма да, има сега. Здравейте, Борислава Петрова, представител съм училищен ръководител на Българско неделно училище Иван Вазов, Констанц, Лудвигсбург, но говоря от името на всички колеги в Германия. С какво бихте ни съдействали? Огромна трудност за нас е помещенията за намиране за училище. Ето сега на нашето училище ни предстои разширение и е почти невъзможно да откриваме достатъчно подходящи сгради. Вярно, германците така подхождат уж с добри намерения, но наймите за нас стават просто невъзможни. С какво правителството би могло да ни съдейства на правителствено ниво по този повод? Те наемите навсякъде са високи, това няма съмнение, но факт е, че имаме много училища, които ползват помещения, част от местните училища. Помещения в местните училища, така е в Испания, но всичко е въпрос на разговор с конкретната община, тъй като най-често са общински училищата. Ние сме готови да съдействаме от нашето ниво, да помолим било федерално правителство, там правителството на съответната провинция, било с съответното задгранично представителство, се оговори с конкретната община. Има ли такава практика в Германия да предоставят? Кои провинции в Германия или в друго место, да ги имаме като списък. Тук преди месец беше баварският премиер, със сигурност на Баден-Вюртемберг беше, когато беше Йотингер премиер, личен приятел ми беше, така че сега не го знам кой е новия, но във всички случаи имаме достатъчно контакти да по тая тема да направим необходимото. И там, където не можеш, платиме найем, но не може децата да не се учат. Нали знаеш, че аз никъде не хода без да съм си свършил работата или това, което кажа, да не го свържа. Защото
времето мине, след една година ще ме поканите пак и ще кажеш, ама аз те питах, ама ти тогава каза един глас. Затова много прецизирам отговора и знам къде какво мога. Дайте ги, сигурно ще има още поне 10-15 такива. Министрите без това ходят на официални посещения, като отидат, вадат листчето и казват, първата тема ни е тази. Кажете как да решим. Можете ли да ни дадете и ако не може, кажете колко струва наем, да платиме наем. 10, 15, 20 хиляди евро, колкото е, но децата да могат да влезат да учат сега, не след 30 години. Това да го имаме ние и да нас свършим. Господин министър-председател, похвално е това, че дойдохте да ни почетете. Ние всички сме много доволни, разбира се, от това. Честе. Но аз тези дни се сетих, че на 23 юли се навършиха 5 години, откакто беше приета стратегия, национална стратегия за българите в чужбина. С наше участие. Правителството е прие и тя не влезе в сила, не се намери добра воля, за да влезе в сила. Аз от вас в момента нищо не искам, няма да ви задам въпрос. Единственото, което ще кажа е, не се страхувайте от нашите легитимни представители. Виждате, че не е страшно да се работи с българите в чужбина. Очаквам. Дали изглежда му плашно? Тя камелия е много страшна. Това, че се отнася уважително, значи... Добър ден! Казвам се Валентина Найденова, съм училищен ръководител на Българско училище Пей Яворов към посолството на Република България в Брюксел. Използвам възможността, тъй като се повдигна въпроса с сградите, да задам един въпрос, за който със сигурност, т.е. предполагам, че не сте информиран. Българската държава разполага с две сгради в Брюксел, които не се използват. В същото време държавата плаща наем за тези сгради. Ние провеждаме нашите учебни занятия в партера на една къща, в която живеят работещите към постоянното представителство. Часовете ги провеждаме в сряда след обед там и вечер. Тъй като преди 5 години поех поста управление на училището, имахме 124 деца, в момента са 240, като 250 минаха през тази учебна година. Това наложи ние да търсим помещения. За съжаление, обръщайки се към различните общини в град Брюксел, не успяхме да намерим училища, които да откликнат на нашите нужди. Но имах късмет Свободният университет на Брюксел да ни отпусне помещение. Корпус в факултета по химия, в корпус А на Свободния университет на Брюксел. Говоря всичко това, защото за 36 учебни седмици ние плащаме 10 200 евро, само, плюс почистването на помещенията. При условие, че българската държава разполага с сгради в Брюксел, които не се използват и се плаща наем, не би ли било възможно, да, най-вероятно има дипломатически статут, най-вероятно там нещата трябва да се променят. Въпросът сме го повдигали нееднократно пред държавни служители, които са били в Брюксел, с които съм се срещала. Използвам възможността в момента да говоря с вас. Не би ли било по-разумно тези 10 200 евро плюс чистенето ние да плащаме на българската държава, ако ни се даде възможност помещения, сграда или място, където ние да се го отремонтираме? Улица Ром. Да, въпросът е повдиган вече нееднократно. На улица Ром, тази сграда преди доста години е давана, когато Унгария е била член, т.е. европредседателството е било на Унгария, българската държава дава тази сграда под наем, унгарците излизат, вземат си офис, техниката и всичко останало и до ден днешен сградата пустее. Повдигала съм въпроса и пред посланник Санчев, който е там. За съжаление, нещата така явно навлизам в някаква точка, която е много деликатна и затова директно се обръщам към вас. Има ли възможност българската държава да направи нещо? Благодаря ви. Ще го проговорим с външно министерство.
за моя спомен, че това беше сграда, която се стопаниса от постоянното представителство, не от посолството ни в Брюксел, от постоянното представителство. Може би имат някакви други виждания за нейното бъдеще, но така или иначе. Тя колко квадрата е? Голямо. Не виждал ли? Имаше някакви подробности, които аз в момента не се сещам. Имаше някакви идеи да се прави нещо. Как се казвате? Запиши Валентина Найдова, адреса ми го дай. Значи... Телефон ми дай един, за да може министъра да свържа с теб да ти отговори след обяда. Имаш ли? Или Деница? Ти ж го пари. Не знам колко е деликатно. И понеже и аз не знам колко е деликатно, вярвай ми, че ще бъде много деликатен разговор. Да ми взимат 20 000 лева от бюджета за наем и да стоят две сгради. Еми като го сметнеш по тръзкия курс е 20 000 лева. Бързо смятам. Само изваждане е при мен. Обещавам ти го сега като ти. Сега ще говоря аз, тъй като съм не само председател на асоциацията, но съм и директор на българското училище в Виена, на от най-старите български училища зад граница, с едно от най-голям брой деца, което обучаваме, тази година над 350. Конфликта, който имаме, е с настоящия посланник на Виена. Това е друг голям проблем. Нашите посланници, по този въпрос сме говорили с госпожа Захариева, но понякога и това не стига, тъй като той реши да поведе, бих казала, война срещу българското училище. Посланникът, който се намира в момента в Виена, и тази война много рафинирано, господин Сираков работи перфектно като бюрократична машина, стигна до там, че организира второ българско училище с учител, който изгонихме по ред причини, ви чух вчера защо. Подкрепи го нещо повече, прави всичко възможно това училище да просъществува. И само вчера научих, че той е представил нови документи, тъй като ние се помещаваме в различни помещения. От 30 години в един малък апартамент, тъй като се разраснахме, сега имаме две зали. Те са на посолството собственост, той почва ремонти, предназначавайки тези помещения за друга цел. И от есента се предвижда да бъдем изгонени от тези помещения. Разбира се, е обещано, че ще ни намери подходящи помещения, които ще заменят нашите нужди. Но всички знаем, Австрия, че е една много скъпа държава. И помещенията, каквито и други да са, ще бъдат страшно големи пари, ще ни струват за толкова много деца. Тоест, практически, това е пътя за разбиване на нашето училище, за което си позволявам днеска да го кажа това, иначе нямаше да ви занимавам в никакъв случай с нашия частен проблем. Но това, тази порочна практика, слава Богу, са малко тези посланици от този тип, но ги има и искаме вашата закрила в този случай. Със сигурност няма да изгонят. Просто не знам, и българи сме там, като отидем в чужбина. Но, благодаря. Елате тук по-близко, за да не правите толкова маневри. Ето тук пред маска, застанете и действите. Казвам се Елена Роблес, живея в Лондон и работя за българското училище. Искам да попитам такъв въпрос. Когато Северна Македония влезне в Европейския съюз, как ще стои въпроса с българския език? Защото те 100 на 100 ще си признаят тяхния македонски език.
Така че искам да ми отговорите на този въпрос. Първо, като слушам Борис Джонсън от вчера, Брекзит ще стане точно така, излиза до Великобритания, който прогнозирах преди години и половина. От вчера заявленията, които прави, е без споразумение. Защото ние всичките те отстъпки в съвета, айде утре, айде след една седмица, айде след един месец, айде след една година, айде след половин година, колко пъти ни събираха извънредно. И аз, вашите колеги на медиите, които са в Брюксел, съм им казал, че точно така ще се завъртат нещата. И ние трябва да се готвим за излизане от на Великобритания без Брекзит. Без споразумение, извинявам се. Изключително от вчера новините се видя и Мишел Бърния какво отговори и никак няма да е лесно. А темата с езика, ние нали говорим сега за нашите български училища и за нашия български език. И надали ще ни е приятно от някоя друга държава да ни коментират нас. Ние искаме ли нашите съседи да са в Европейския съюз и НАТО? Искаме или не искаме? И понеже аз знам, че искаме, въпросът ви е доста провокативен. Това, което защото аз нямам тайни, но ако пред толкова камери го отговоря, след 10 минути македонските медии ще нападнат техния президент Пендаровски или премиера Заев. Защото ние знаем, и вие прекрасно знаете, госпожо, за какво става въпрос. Ние нашите училища, нашите деца, на нашия български език ли искаме да ги учим или се интересувате на какво друга държава ще учи техните деца. А да си оправим нашите деца и тогава да минем на съседите. Защото и надолу имаме съседи, които могат по същия начин да почнат да задават такъв въпрос към нас. Имаме ли мюсюлмани? Говорят ли на турски? Приятно ли ще ви е сега да чуем от Анкара или от Истанбул подобни въпроси към нас? Не знам кое е толкова важно на въпроса, за да ви отговори и да искате да ви отговори. Аз съм дошъл и искаме да направим така, да. Някой си превишил правомощията или се почувствал толкова велик, че да бъде учители в Виена, мога да го свърша това. В Брюксел, за сградите, чакам. Написал ме Вълчев, като си видя телефоните, защото аз съм без телефон. На него по-бавно му вдига, това имам преди. Ще го решиме този въпрос. Да си решиме там, където имаме нашите български въпроси. Съжалявам, ако не съм ви отговорил така, както искам. Давайте. Ама и тук да станете и ако искате да ги задайте на... Тъй като говорихме за сгради и за използване на държавни имущества за граница, моя въпрос е свързан отново с Виена. На 24 ноември аз каня всички наши колеги, нашето българско училище Гергана от Нью-Йорк, името ми е Нели Хаджийска, ще има представление. Ние сме на гости на госпожата, която отляво на месия председателя. Не, да, отляво, Ирина. Другото ляво на тебе. Да, а сега въпросът е относно къде да се направи представлението. Ние сме готови да платим дори някаква разумна цена. Ние вече сме си платили билетите. Може ли за секунда? Това е много важно. Това, което ще кажа след малко, е много важно. В Виена има къща, която е културен център. Това е Витгенштайн, която, за съжаление, не се използва за български цели. И тя не се използва, защото нямало отопление. И защото тя не била
ремонтирана. Какъв е смисъл да съществува такава нещо, ако ние като българи не можем да отидем да използваме тази сграда? Това е наистина много важен въпрос. Моят въпрос е към всички министри, защото тук има и министър на културата, и министър на образованието, и нашия правен министър, така че ако може да си направи нещо по този въпрос, може ли да използваме къщата Витгенщайн за българско събитие? 15 български деца ще говорят на български, ще правят на български. Здравейте! Аз мога ли да попитам, вие свързали ли сте с директорката на Витгенщайн? Много канали, питам, говорили сте с нея. Много канали, аз ще го разговарям с нея, не вярвам тя по никакъв начин да отказва да съдейства. Първо залата се използва, да, тя ще се ремонтира, за да стане по-добра, защото има някои трудности, тя е малко вкопана в земята, има влага, но в момента ние между другото извършваме ремонти върху цялата къща Витгенщайн, която е световен паметник на културата. Почнали сме отгоре от покрива, вървим надолу, ще завършим и с залата. Витгенщайн е отворен за всички българи. Ако има някакъв проблем, аз ще ви съдействам лично, но предполагам, че не сте разговаряли лично с директора. Подозирам, че е така. Тя е историк, доцент, има отношение към българите, към българските училища и ще ви съдейства на 100%. Можете да го видите. Проблемът е зимен. Това е ноември месец. Не, просто е много скъпо, много е скъпо отоплението. Там идва въпроса, но за такова събитие ще ви съдействаме лично. След това ще си разменим телефони. Благодаря. Аз ще говоря без микрофон. Въпросът ми към министър-председателя е: аз съм Таша Малешкова, управителен съвет на Асоциацията на българските училища в чужбина. Ще се ангажира ли Министерски съвет и лично вие в споровете с южната и западната ни съседка за Кирил и Методий при създаването на институт, подобен на институт Сервантес? Благодаря ви. Още веднъж, ще се ангажира ли Министерски съвет и лично министър-председателя в споровете за Кирил и Методий с западната ни и южна съседка за изграждане, за създаване на институт Кирил и Методий, подобен на институт Сервантес. Благодаря ви. Аз съм учителка Илияна Бояджиева, Есекс, Великобритания, от София. Аз съм учителка от 1984 година, една възраст с вас. Само искам да ви кажа, че съм сменила много министри, но това, което е в момента, е просто перфектно. Министерство на образованието страшно много се старае, много материали са излезли за децата. Изключително се полагат усилия за нас, за което аз искрено благодаря. И второто, което искам да кажа, е нашият посланник във Великобритания. Ни събра всички учители, плюс всички журналисти и ни показа и каза огромната подкрепа, която ще окаже на нас училищата във Великобритания. Във всяко едно отношение каза, че ще ни помогне. Така че всичко зависи от посланника. Нека да продължа и аз на тази великобританска тема. Ние сега ви изплашихме, скъпи гости, с толкова много въпроси. Истината е, че за нас е огромна чест, че представителите на всички държавни институции дойдоха тук да засвидетелстват уважение към нашата дейност. И вие, колеги, трябва да сте, и знам, че сте изключително доволни, че нашата асоциация успя да възбуди този национален интерес и образованието зад граница да стане национална политика. Това е най-голямата победа.
Всички имаме проблеми по места. Опитваме се да ги решаваме и никога не сме получавали по-голяма помощ. Сега това, което каза колежката от Великобритания, което казвам, аз знаете, че на мен не ми е стила да съм куртуазна. Обичам да съм откровена. Нека ние започваме този разговор с нашите искания, но те са безброй. Нека не превръщаме тази пресконференция в изпитание, ще се решават въпросите и явно е, че има готовност. Затова всички представители на държавните институции са тук и аз наистина благодаря за това изключително уважение, което оказахте на нашата дейност. Да, ние го заслужаваме, но ние не можем да постигнем това, което искаме без вас. Това е най-големият урок за днес, който тепърва ще продължава да се развива. И от името на Асоциацията на българските училища в чужбина, благодаря за уважението днес, което всички институции оказаха към нас. Разбира се, че може да се направи повече не само от вас, но и от нас, за да имаме претенции и да заслужаваме. Че Дубай в Обединените арабски емирства, което е към нашето генерално консулство. Първо искам да благодаря на нашите посланики и консул, генерален консул, които са страхотни в тяхната помощ към нашето училище, както искам да благодаря на господин Бойко Борисов, че реши България да участва в изложението Експо 2020 в Дубай, в Обединените арабски емирства. Ние сме 205 националности и България, благодарение на вашето решение, в момента ще бъде представлявано на изложението. В Дубай имаме два танцови фолклорни ансамбъла. Има множество български клипове заснети фолклорни в Дубай. Просто следващия път, когато дойдете, заповядайте в нашето училище да ви покажем колко много българска култура се твори в Дубай. Шейка ми е приятна. Добър ден, министър-председател и уважаеми официални гости. Валентина Стефанова, първо българско училище Иван Вазов, Северна Ирландия. Аз съм щастлива, че сме за втора година съвсем отскоро членове на нашата асоциация. Асоциацията на българските училища в чужбина. Всички вие или поне повечето от моите колеги тук има на кого да благодарят, така както и ние. Но много близък е контакта и връзката с нашите посолства и представителства в чужбина. В Северна Ирландия никога не е имало такова. Към днешна дата, по неофициални данни, броя на българските жители на територията на Северна Ирландия са почти толкова, дори малко повече от онези на територията на Република Ирландия. За наше голямо съжаление, ние нямаме такова представителство и аз бих помолила от името на цялата българска общност. Има ли някаква възможност и по какъв начин ние може да изпратим, може би, официално писмо до Външно министерство или не знаем, вие може да кажете как това да се случи, така че в Северна Ирландия да открием генерално представителство. Имаме изключително големи затруднения както с комуникацията между България и общността там, така и с местната такава. Имаме от миналата година почетен консул, но той няма правомощията такива, каквито бихме искали да има един наш представител, за да може да комуникираме по-свободно както с българската държава, така и с местната власт. Бихте ли ми казали какъв е начина, за да може да подпомогнем това да се случи колкото може по-бързо? Благодаря ви. Начинът е много пари.
сграда, заплати, посланници, администрация и всичко останалото. Затова никога не стигат, защото пък имаме посолства, които са строени колкото хотел. В Бразилия, примерно, да отидете, да видите сграда, каква е колко тримочи. Огромно. И къде ли не още? Но да не се връщаме. Не мога да ти отговоря. Цялата процедура за отваряне на посолство е доста сложна. Не, че е сложна, но ние в Дъблин имаме, нали? Там най-близкото место. То сега след октомври Ептем ще стане сложно да защото с Лео и с другите колеги оттам толкова са притеснени за тази мека, твърда граница. Много трудно може и на тук нашите приятели където са да им обясним. Нека да останем така. Да не кажа някоя глупост. Ще се чуя с Външно и ще видим дали не можем нещо да улесним и да направим да проверя. Защото, примерно, госпожата, където от Дубай говори, и близо две години правихме посолство в Абу Даби. А в Саудитска Арабия открихме. Да, и тук мога да споделиш на колегите, че в Саудитска Арабия премиер, президент никога преди това не беше ходил. Не беше канен. Те са искали да ходят, но не са били канени. Нали тъй? Мога им разкажеш на колегите, какво направихме там. Искам да кажа, че аз следих съвсем отблизо, Кофин Бойко Борисов беше почетен гост в Обединените арабски емирства и имаше страхотно царствено посрещане в Абу Даби, който е MBZ. Единия му казва MBZ, другия му MBS. Да, другия MBS, да. И посрещането беше страхотно, както бяхте посрещани с Мохамед бин Рашид, управителя на Дубай. Така че ние следяхме вашето участие. Да, и затова искам на госпожата, огромен пробив направих в арабския свят. Обещавам ти да го проверя и да... Обещавам ти да направя необходимото. Но не мога да обещая нещо, което не мога да ти кажа за в момента и да ме... Правете едно писмо от общността. Ето до външно министерство с предложението. Министър Вълчев това го пише. Излезе ли по това листче, ще си поработа малко, така че по всяка една тема, която ти ми поставили, да прозвана и да мога да ти отговоря. Телефон един му остави, за да мога да се свържа с теб и да ти каже, ще има това и това като начало нещо да правим. Посолство да направим сега там е безкрайно скъпо. Нали сте в паунди още там? А паундите, като ги умножиш, винаги изглежда много скъпо. Айде кажете и вие, и за съжаление ще прекъснем, ако имате още въпроси, ще ми ги напишете на лист, ще ги оставите на министъра, той ще остане, че ще занимавам с чумата. Много ми е приятно, браво, благодаря ви много. Много ми е приятно, че сте тук, че ние сме тук. Нели Варне от езиков център в Стокхолм, в Швеция. Сега имам един въпрос, то повече не е въпрос, а един призив. Нашите деца те учат в чужда езикова среда. Специално за училищата в Европа става този въпрос, не знам как е в другите страни, но децата учат в чужда езикова страна, което означава, че не всички
партии, институции, училища са положително настроени към изучаването на роден език. Доводът е, че тези деца се отвличат от обучението там на местният език и това влияе върху техните съответно оценки. Естествено, че деца и родители проявяват някакво отношение и за това. Знаем, че нашата организация внесе една петиция в Европейската комисия. Моят призив е, нека работата по тази петиция да продължава. Тези препоръки да станат правила за всички европейски страни, министерствата на европейските страни. Ние работиме в тази чужда езикова страна и сме зависими от това, какъв е климата в съответното общество. Това беше моят въпрос, призив. И накрая да завършим с една положителна енергия и с нещо хубаво. Една изненада за господин Бойко Борисов. Уважаеми господин Борисов, уважаеми гости, разрешете ми от името на училищен спортен клуб ОВА Съветски град Разград и лично от мое име и от името на Бойка Попова от Вашингтон, казвам се Здравко Душков, заместник председател на училищен спортен клуб и спортен деятел. От няколко години правим една иновация, организираме състезание Левски скок в български училища в чужбина, който Левски скок се превръща в едно голямо тържество, едно страхотно състезание, в което участват деца, родители и учители даже. Разрешете ми, България, българското правителство, в лицето на ваше лице и на Министерството направи една огромна крачка, един левски скок към всички български училища в чужбина. Разрешете ми от мое име и от името на Бойка Попова да ви връча един медал с образ на Левски, с космически лъчи, а от другата страна е образ на Христо Ботев, академи, така се казва тяхното училище. Голяма чест за нас. Аз благодаря. Добре, по тези теми, които се разбрахме, плюс те, които има още, предполагам, ще се запишат, за да мога да ви отговоря. Не ваша чест, а наша да бъдем сред такива будители като вас. Повярвайте ми, това, което правите, то е и за демографията, това и да ги накарате децата да се чувстват българи. Това, което казаха, трудно може Европейската комисия да го направи, няма да го направи, но на двустранните срещи, когато провеждаме, тая тема ние мога да поема ангажимент винаги да дигаме. Ако се виждам с премиера на Испания, да сложиме за училищата там по тази тема. Както с бившия президент Порошенко в Украина работехме по училищата или подобно. Така че с Унгария в момента вице-премиерката Мариана беше там. Има ли от Унгария? Няма, едно. Да. Със сигурност има още много какво да направим и мисля, че с този контакт, който в момента реализираме, 90% от нещата да свършим, пак ще е огромен напредък. А имаме и желание, и воля, и знаем, че е правилно да се направи. Добре, благодаря ви, приятен обед, ако обядвате.